Разгледайте банкнотата срещу светлина. Ще видите полутоново изображение с портрет на Европа, номиналната стойност на банкнотата и прозорец. Ако поставите банкнотата на тъмна повърхност, светлите части потъмняват. Този ефект се забелязва лесно в числото, показващо номиналната стойност, в горния десен край на водния знак. Водният знак се вижда и от двете страни на банкнотата.